Здравейте хора, днес ще снимаме на тази игра, в която трябва да си развием мините. Тъмън влезнах в нея. И сега ще играем. В момента минаваме туториала, за да ни покаже как се играе, въпреки че според мен не всеки знае как се играе тази игра. Това е една много дълга игра, която се играе много време, за да постигнеш някакъв прогрес. Така че сега ще спра да снимам и ще почна, когато имам прогрес. Здравейте хора! Сега апгрейднах се малко. Това ми отне 20 минути. Да, 20 минути. И сега събирам пари. Разбрах, че има и други мини освен тази. Това е ново. Да. Толкова са много. Мисля, че само е тая. А то не е само нея. Което е как? Защото аз мисля, че стигаше тук долу. Ето тук. И играта свършва. Но не. Има и други мини. Да е по-дълга играта. Не, че не е достатъчно дълга. И това постигнах. Развих си всичко. Вече много почва да прави. 194 000, 214 000 наведнъж, както можете да видите ето тук. Още един апгрейд и ще имам двама такива работници. Тук вече явно имам двама. Да. Почти трима. Може би, не знам. Ще видим. Не, още са двама. Но сега носят повече. Така. Сега и тук са двама, които носят по 235 000 наведнъж. Да.
И като цяло това е играта. Ще снимам и други видеа на нея, но за сега, за днес това беше. Довиждане и до други срещи.